Марко и Солунка девойка. Снощи Марко от Солуна дойде и доведе Солунка девойки. Па им тури майка да вечеря. Да вечерят, той сладко вечери. Он вечера, она не вечеря. Па говори Марко, добър юнак. Ручай, море, Солунко девойко. Ручай, море, ега не проручаш. Да защо си, девойко, сърдита? Та нечеш, моме, да вечераш. Отговара Солунка девойка. Фала тебе, Марко, добър юнак. Да какво, че, Марко, да вечерам? Снощи везех 2 зелени стовни. Та отидох на шарена чешма, да си точим той студена вода. Ставили се 2 джалепски снаи, ставили се да па си сборуя. Сборуя си за мене думая. И с мене шега си бия. Това ли е крадната девойка, що я Марко от Солун украдна? Та я довел у Прилепа града, та я довел за разговор да е. Та нема ли Прилепка девойка? Не е довел Солунка девойка. Затова нечем, Марко, да вечерам. Защо с мене шега да си бие? Защо ти си юнак на тюнаци? Каче с мене шега да си бия. Я, Марко, ю, поти уговори. Фала тебе, Солунка девойка. Затова ли ядовиче имаш? Защо всеки за тебека дума? Затова ли нечеш да вечераш? Та я съм си Марко Кралевичи. Защо язе бре кралство държим? С менека си всеки шега бие. Па не можем никого да запрем. Та ти зека народу да запреш. За тебека дума да не думат. Ти за това ич грижа да нямаш. Песента е публикувана в сборник юнашки песни, том 1, Българско народно творчество в 12 тома. Отбрал и редактирал Иван Бурин.